Здравейте хора, съм Емо, днес ще ви покажа това приложение MCP Master. Тези, които не знаят за това приложение, могат в този клип да го разберат. Да започваме. Влизате в своя свят и го цъкате. Player. Това кой левел да сте, може до 2000, може до 0. Това е за вашата игра. Game, време, night, morning и така. Това е за какво да е дъждовно или не дъждовно. А това е за... Може сега да видите. Ето. Това е просто върха, но за сега няма. Това е минимап. Ето така се маха. Така. А така се увеличава. И ето ме тук. Добре, сега ще го махна. Това е нещо... Enchant. С това можете да си енчантвате нещата. Това за всичко да енчантнете. Всичко. От Sharpness до Unbreaking. Това са нещата, които можете да енчантнете. Ето ги. Potion. Potion key. Виждате какви са potionите. Night Vision. Оу. Това ще го преместя. Седно. Това е... Clear out. Ето, сложих всичко. Омага! Това е върха. Аз не мога да скоча. И хора, това е джъмпа. Това е просто върха. Вау! Виждате, тичам като луд. А сега тези да ги сложа. Potions.
Аз съм пиян. Така си мисля. О, мага. What the fuck? Това е безкрай. Вау. Ужас. Добре. Оправих се. Това е просто ужасно. Ами... Това е телепорт. О, то джамбуст е върха. What? Ето тук ще е моя телепорт. Телепорт. Лаборатория. Confirm. И сега... Телепорт. Ето как действа това. Съвсем ефективно, без бъгове. Да преминаваме към следващото нещо. Това е нещо. И да. Мисля, че това е всичко. Еми хора, това беше всичко от мене. Ще се видим в следващия клип. Дано този ви е харесал. Аз бях Демил Гейминг БГ. Ще се видим в следващия клип. И чао!